Чакай да се... Хора, така започваме днешния епизод. Опитахме се да играем Криниса и да го кача тук да брои и така се закачих само. Както и Какво да е. стане, ако се хвърля с колата на 1000 км? Ето така, готово. Точно така. Не ми казвай, че... Бро! Не. Окей, колко минути да броя? До 30. Обаче чакай да съм на позиция отдолу да тръгвам, защото ако Само тръгваш... 30? Ти си измислил място ли? Не съм. Тогава що Не, брой до 2 минути. Добре, 3, 2, 1, старт. стартнах. Паркирам си колата на H2O. Така, хора, правилата са само в града, без под тунели, т.е. без вътре в тунели, без вътре в тунели, и без вътре в тунели. Да, без в тунели и без водни места. Какво открих. Какво открих? Ама не, ти ще ме видиш тук с колата. Кажи ми какво открих. Ау. Брат, то град е по-малък отколкото изглежда. Аз не знам кое се брои като град. Там, където има блокове. Окей. Общо взето. Минали са 1 минута сигурно. Чай бе, града не е толкова малък всъщност. Крис, знаеш колко време ти отнело да ме намериш вчера? Да, знам, 20 минути. Не, 30 часа и 40 минути. Ага. Забравя съм да спра таймера. Пускай таймера. Не мога да се хвърля от 10-ти етаж. Стай сега да ме откриеш, защото не си в града. Не, в града съм. Окей. Марч. Кой е Марти? Никой, ти си Марти. Не съм Марти. Така ли? Добре, Марти. Йоу! Стига, не съм Марти. Йоу, не си Марти? Да, йоу. Добре, аз кемпя тук и отивам до туалет. Да. И да измислим наказание, Боби. Забравихме за тази работа. Който има по-малко време, ще има наказание. И сетих се, другия да има награда от 50 лева в реалния живот. Добре, съгласен съм. Не, шегувам се. Не искам. Айде само наказанието пък. Наградата да оставим. Сега не ми се играе. Наказанието... Измислих много гадно наказание. Ще си продадеш колата или аз моята? Не. Да, знам. И аз няма да си я продам, защото моята е лимитирана. Да си похарчим всичките пари. Продай си колата. Айде по... Здрасти! Виждам те. Брат, тъкмо си мислих, стоп таймера. Брат, тъкмо си мислих да мина назад, защото ще ме видиш. Не, аз знаеш ли как те видях? Като идваше, нали? На теб ти се виждаха вратите и на всичкото отгоре ти светеше в зелено целия и те виждах през стената заради това. What? Чакай, какво? Се прецака. Моля? Май ще бия. В колко време? Да ти кажа колко време? Да ти кажа. Да. Добре, минута и 52. Да, ти ще биеш. Добре, да измислим наказанието.
Продай си колата. Не. Не, моята е лимитирана. Еми, какво Не, да направя? няма, ти не се съгласи. Окей, съгласявам се към наказанието. Не, сори, вече не се беше съглася. Не се... Изхарчваме по 200 хиляди. Окей, не е проблем. Здрасти. Мале, видя ли как си превъртяха колата? Не, да, видях. Да, бра, трябваше да си сменя всичко черно. Защо? Да има 3 рунда. Аре не, Айде, да. аре не. Айде, защото имаме време. Добре, има 3 рунда. Давай, качвай се в Да, това ще е самолета. Качвай се в скучно. самолета. Аре, Качвай се в самолета. има само един, сори. Качвай се в самолета. Идвай. Брат, качи се в самолета. Идвам. Крис, аз не мога да карам, защо съм по-отпред? Не знам, много ми е странно. По-странното ми е защо аз карам отзад. Ти добре. Нали? И дори като съм сам, пак карам отзад. Защото не можеш да караш отпред. Аз карам отпред най-добре. Верно ли? Ай, не го Крис, се. би ли се качил в този самолет в реален живот? Не. Защо сме в космите? Какво сме? В космите. Не ми кажи, че падна. Казвам ти, че падна. Айде. Аха. Къде се пърде, бай-бай. Чакай, дай рампата, чакай, стоп. Има ли рампа? Не, как да скоча? Майче няма как. Ти как скачаш? Аз не скочих. Ами? Ми просто... Седи се, чакай. Какво? Ако си притопа колата, ето тук, върху това, това. Брат, аз не мога да скача. И... Чакай, имам идея. Така. Така си спал на колата. О, успях, Крис, виж. Окей, не успях да седна. Добре, успях я. Опана в гаража, между другото. Аз намерих на място, обаче не мога да го намеря много. Да, аз намерих две перфектни места и нямах време да отида до тях. Иначе нямаше да си ме намерил още даже. Ама 3. Предната ми гума е бъгнала и буквално няма гума. Ще го видиш на видеото. Ако видя видеото. Чакай, аз верно нямам. Не мога да тръгна. Перфектно, мога да сега имам време. Не, ще я спална просто. Не, повярвай ми, ще прави всеки момент. Сега ще ми... моля, не ми даде да си я спална. Играта ми бъгна. Добре. Добре. Бате, аз съм заседнал, няма как. Аз ще загубя. Брат, респавни си. Натисни F и излез от колата, отидай по-далече и... Не мога. Твърде на високо е. Чакай, идвам да ти помогна. Няма да се Не ми брои. помагай. Няма да се брои. Не. Окей, давай. Влизаш по-надолу. Влизаш. Аз бях в гаража, бях. А, Вече тръгна. пускам таймера. Аз си без нещо. Няма време, искам да повече. Ой, не се. Аз малко да се. Чакай. Тук бях намерил някъде на място, исках да скрия него. По-мъчно не можеш, нали знаеш? Да, знам. Не си тук, бе. Какво идваш, не знам. Не можеш веката, нали знаеш? Да, вече е минут 2 минути и 20 секунди, което значи, че вече трябва. Окей, къде беше? Не да можеш да ме потърсиш. Другия път ще се крие с абсолютно черна кола. Аз ще го випкам. Аз съм си изключил звука. Сигурен си, искаш да ме потърсиш. Не, за какво? Брат, ще купя кола просто. Има две без- жълти къщички, аз съм зад едната от тях. Какво? Да, има две жълти малки къщички. Чакай, ела на паркинга и ми покажи, става ли? И аз ще... ти знаеш, да. Ако ме видиш, ми кажи. Така. Бях. Как? Този завой е невъзможен. Как го направи? Не знам, често казвам. Колко казваш? 200 хиляди? Да. Спенде...
Не, ще си взема опера. Също тази не е толкова зле. Струва 207 000, поръчваме. Дали не си я взема? Какъв цвят да си взема? От кое? Операта. Ами, както искаш, то може да го смениш винаги. Черен ще си сложа. Що? Че би харесва най-много. Що не е бял? Сега ще видиш. Лад даде ми е бяла. Чай, искам да я тудинговам. О, тя има вдигащ се спойлер. Какво има? Тази има допълнителни апгрейди. На първото има Body Modification. Чакай, какво? Има да изложиш спойлер. Тази е много добра за тунинговане. Мога да направя цял епизод за тунинговане. Но това беше за днес, хора. Чао и до нови срещи!